Кои са били твоите трудни моменти в твоя живот? До ден днешен ми е останала травма от това нещо и не мога да се разхождам сама в тъмното, не мога да се прибирам сама. Крие ли се нещо за тази усмивка? Прикриваш ли нещо? Съжалявам, че не успяхме да направим дуетната си песен, докато той беше жив. Всички имаме комплекси. Кой е твоят комплекс? Като ми казват хората, ама тя говори за него, така предпочитам да говоря за него. Защо да не говоря за него? Искам да говоря за него. Нека хората да не го забравят. Какво ти даде и какво ти отнеде сита? Много пъти са ме питали кой е най-хубавия комплимент, който си получавала и аз винаги отговарям, когато някой ми каже Благодаря ти за тази песен, която си написала, защото тя ми помогна да премина през труден период. Труден период. Труден период. Труден период. Скъпи приятели, за мен е изключително удоволствие да ви представя следващият участник в нашето подкаст-предаване. Тя е много талантлива, след време смятам, че ще има една от най-най-блестящите кариери в българската музика. Изключително приятно ми е да ви представя певицата Десита. Здравей, Алекси, на мен ми е много приятно да съм тук. Благодаря за поканата. Деси, на мен също ми е много приятно. А, няма да забравя начина по който прие поканата. Веднага, мигновенно. <laughs> Да, това е защото аз много те харесвам и ти го знаеш, това ние с теб и преди сме снимали да. в кулинарната ти поредица Точно с така. ресторанти. От тогава ние с теб си се обичаме много, така че няма Ня... как да ти откажа. Да, някъде ми беше попаднало видео, бяха те попитали какво следиш в ТикТок, нали, какво е мнението ти за новите тиктокери, които нали, навлизат и много не ги знаеше, но ти благодаря, че... Каза за мен и за още някой, че така гледаш това, което се случва, което и за мен си е комплимент. Да, допадат ми хора, които наистина предоставят качествено съдържание, нещо, а, което може да отвори очите на младите, да ги научи, полезна информация и така нататък, защото в крайна сметка в момента нали, тези социални мрежи се следят масово от подрастващи, mm -hmm. от малки деца и е хубаво нали, да им се представят. Нещо полезно, не само глупости, защото така. всички виждаме, че генерално в момента в интернет се вратят глупости. Кои бяха основните занимания на малката Деси? Десита като дете. Десита като дете и просто Деси. Занимания... Ами много обичах да рисувам. А, всъщност мога да рисувам много хубаво. Сериозно? Да, майка ми е художничка и може би ако трябва да сравня талантите си, мога да рисувам по-добре, отколкото мога да пея. Сериозно? Да, толкова... просто не съм го развила, защото не ми доставя толкова голямо удоволствие. А в каква насока? Понеже аз не съм много запознат с а, а, видовете а, рисунки а, и така нататък. Не съм. Тук говорим, нали, че статей. съм била малка, то и аз не съм разбирала какво рисувам. Просто мога да рисувам. А, правила съм много неща. Ходих на пиано. 10-13 години. Поред... А, и на художествена гимнастика съм ходила. Абе, общо взето, бях дете, което много обичаше да изпробва различни занимания, спортове, изкуства. Бях лудичка, хиперактивна. Хиперактивна дете бях. А коя е храната от твоето десе, която искаш да опиташ сега и много дълго време не си успявала? Има ли нещо такова? О, мисля, че няма. Няма. Какво и всичко и сега? Но не, честно казвам, аз не, не обичам много да изпробвам нови неща. Mm -hmm. Много често съдя храната по външния вид и може нещо да е много вкусно, реално, но аз няма да го пробвам, само защото съм се навила на къла, че то няма да е вкусно. А, а какво... Не ми изглежда добре. А, а какво най-често ядеш? Аз съм много стандартна. При мен няма такива шантови комбинации, сладко с солено, някакви миксове. Аз съм много проста. Пържени картофи, кръм. примерно. Без това не мога да живея без картофи. И как така не ти се отразяват а, на фигурата? А, ами... Гледам да се пазя, нали, тренирам, но генерално да ти кажа и генетично не качвам. Килограми. Сега да не ти лепнем прякора въглехидратното момиче. Картофи, ориз. Да, да, да. Много такива простички неща обичам да ям. Значи всички, които така обичаме въглехидрати, всички е така като теб, да изглеждаме слабички, oh. Хилни, тънки. Добре, ти си едва на 23 години. Обаче как ти се отрази този шоу бизнес? За мен това е една наистина месомелачка, която така хубаво те завъртва, така хубаво ти дава и добро и лошо, ако не беше този прословод български шоу-бизнес, ти смяташ ли, че ще изглеждаш така, че ще се чувстваш така, както не. си сега? Не, директно ти казвам не. Аз, аз съм човека, който съм днес, благодарение на всичко това, което ми се е случило. Ам, отрано съм се научила на много неща даже, какво да ти кажа преди няколко дни празнувах 6 години на сцена, да, което скромно е, но пък за това, че още не съм навършила 23 не е и малко Ам, щастлива съм, че а, живота ми се е стекал по този начин и честно казано а, тези 6 години на сцена, които празнувах аз не празнувах просто 6 години в които съм правила песни, аз празнувах шесте години на щастливия си живот общо взета, защото на, на мен най-голямото ми щастие е това, че моята мечта да бъда изпълнител се е сбъднала. Аз чувстваш ли се спокойна сега? Чувствам се, да. Няма някаква доза неспокойство, нали, да съжаляваш за нещо? Примерно. Не, със сигурност не съжалявам, че съм поела по този път. Даже по-скоро, ако не ми се беше случило, по-скоро тогава ще ях да съжалявам, че че не съм успяла да сбъдна мечтите си. Като заговорихме преди това за храна, направо аз умирам също от, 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 от глад. Да, аз ги наблюдавам тия тортички, че са много хубави. не знам как си за сладкото. Много обичам. Много обичам. Много обичам сладко. Искаш ли сега заедно да пробваме тази вкусна торта от ресторант Сезони? който Които са ни главен спонсор на нашия Podcast. Преди малко казах, че съдя храната по външния вид, обаче тук просто нямам какво да кажа. Това ще кажеш? Изглежда уникално, наистина. А, ягодки, нар. Много Аз смятам, че е типичната домашна бисквитена на торта. Много красива mm -hmm. презентация. Mm -hmm. С а, Този нар придава леко кисел вкус. Много е вкусно. Mm -hmm. Много е вкусно. Изкарах ли те малко извън режима? Да. Не. Не. Аз не съм в режим. Да, ти каза, че си ядеш всичко. Допътюл това... съм ти един чай. Не сме като. Да, точно англичаните, нали? Не е 4 часа да го пием, но. пак ми. Да. Ментичка. Уникално. За спокоен сън. Аз много обичам да пия чай. Така ли? По всяко време от ден нощта. Няма значение. Сутрин, вечер. Опиши твоето семейство, всеки един от. Твоето семейство е една дома. О, колко хубава въпрос! Не си говорила толкова за твоето семейство. Знам, да. че баща ти работи в сферата на полицията или майка ти беше. Не, майка ми. Добре. Майка Добре. ми по е професия е инженер, всъщност, но а, в последствие в момента работи в полицията. Опиши се една дома. Ох. Много ми е трудно да опиша мама само с една дума, защото тя е... Ам, тя е човек на изкуството. Тези хора не се описват с една дума, как да кажа. Бих казала креативна, много... Добре, това е напълно достатъчно. Много креативна личност. твоите си по-вътрешни, по-сантиментални неща ще си ги запеш за себе си. Да. Баща ти? Баща ми е а, мега пич. Така мога да го кажа. Баща ми е много, заба... много забавен, много добър човек. А, той а, работи по корабите. Така ли? Да, капитан е от много-много дълги години. Това означава, че не се виждате много често. Да. И липсва ли ти това нещо? Ами да. Разбира се. Не е нещо крайно, нали? Не като да не се виждаме в период от една година, да. то си е на месеци, два-три месеца и така. Сестра ти, вики? Сестра ми, вики, я знаеш. А, сестра ми е. Вече мога да кажа, прекрасна майка. <съща> Защото наскоро ми се роди племеница. А, и какво да кажа за сестра ми? Наистина, тя е прекрасна. А баби дядовци, имаш ли? А, имам да. Uh, две баби имам Дядовците ми са починали двамата, за съжаление. Uh, бабите ми са страхотни, много ги обичам. Обича си, Но да. Но кой не обича баба. Така е. Радвай се, радвай се прекарай максимално време с да, тях, да. колкото можеш. Колкото мога се опитвам въпреки работата. А достатъчно ли време прекараш като цяло цял с, с твоето семейство? Сега, като предвид твоята професия, нали, която отскоро започнали нали, да се да се. Честно Случва да ти кажа, повече, не. Най-много време прекарвам с сестра ми, понеже аз съм от бруга, цялото ми семейство е там и само сестра ми е тук с мъжа си и детето. Нали, откакто сме завършили училище и двете сме тук в София и най-много време с нея прекарвам. Напоследък вече и помагам. С кучета, с детето, с каквото може. Но с останалата част от семейството ми, за жалост, се виждаме през няколко месеца. Да. Всички имаме комплекси. Кой е твоят комплекс? Моят комплекс? Естествено, че всички имаме комплекси. Оф, трудно ми да кажа. Има неща, които не харесвам в себе си, но, но не е до такава степен, че да се чувствам чак комплексирана. Никога не ме е било срам от нещо в мен. Не знам. А в какво не знам, се чувстваш какво да несигурна, например? Не знам, няма такова. Наистина, момент. Наистина искам да ти отговоря, но просто може би в момента не се сещам. Да. Добре, а кои са били твоите трудни моменти в твоя живот? Предполагам си имала. За съжаление някои хора дори на по-зряла, по на, на по-напреднала възраст, нали, в, по така, в началото на своя живот минават през различни етапи от своите, от своите трудности. При теб. Oh, как трудност. Ами и Какво така? за тебе по-скоро е трудност. Трудност. А... Не знам, може би всичко това, което ми се е случило в а, работен план, е една голяма трудност, през която съм преминала, за да се справям и да стигам до тук, но трудност а, като нещо, което да ме ударило емоционално, ако трябва да говорим. А... Може би е единствено това, че а, загубата на Денис това е единственото, което ме е разклатило толкова много в живота, защото а, имам щастието да кажа, че живея спокоен, щастлив живот. А, не е имало много големи разтърсвания в него, но може би това беше най-голямото. Аз съм много деликатен на тази тема и в никакъв случай не искам да се чувстваш неудобно, неловко, когато говориш за м, такъв тип теми, но не мога да не те попитам, че винаги когато отговаряш, за, от, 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 отговаряш на въпроси свързани с Денис, винаги го правиш с една така усмивка и си речи, че нали, този човек е бил много скъп за тебе и си имал само хубави и приятни моменти, навярно. Но крие ли се нещо за тази усмивка? Прикриваш ли нещо? Как Много хора кажа? казват, че когато им е най-гадно, когато им е най-тъжно, отговарят с тази усмивка. Вярно е. Даже аз понякога не се усещам, че се усмихвам. По-скоро е от, може би, доза неудобство. Не знам ага. и аз, но. На всички е ясно, че при всички положения не ми е смешно и че е било много-много трудно за мене. Как да кажа, предпочитам даже да го споменавам с усмивка и като ми казват хората, ама тя говори за него така, предпочитам да говоря за него. Защо да не говоря за него? Искам да говоря за него. Нека хората да не го забравят. Съжаляваш ли за нещо, което не си успява да, да му кажеш, да, да осъществиш с него като, като песни, ако щеш? Съжалявам, че не успяхме да направим дуетната си песен, докато той беше жив. И много сила ми костваше аз да я осъществя, след като него вече го няма. Но много исках да го направя и съм благодарна, че неговите родители застанаха зад мен, защото ние с тях наистина имаме специална връзка и много се обичаме. Аз много ги обичам. И какво да кажа? Аз тази песен. Много хора ме нападнаха, че съм направила едва ли не за слава или за пари. Мога да кажа, аз един лев не съм видяла от тази песен, само съм вложила от себе си. и... Какво ще кажеш на една група хора, която също така доста силно те нападаше във връзка с а, неговите, отношенията ти с него? Сега не искам да цитирам, а... цитирам конкретни имена, но нали ставали сме свидетели на грозни изказвания, грозни сцени. Ами аз а, не отричам тези хора по никакъв начин, никога не съм обидила никого публично, няма и да го направя, защото аз имам възпитание на първо място. Никога не бих искала да се излагам с публични скандали и така нататък. Ако някой предпочита да се излага, нека го направи, но то се е за тях, не е за мен. А, както се казва, това, думите, които изрежат хората срещу някого, не описват човека от среща, описват самия него. Явно, да. това са те. Хво да кажа? Аз не, просто не мога да възприема как някой може да застане и да изрече грозни думи спрямо това, което аз съм направила и представила. И аз съм го направила с любов, с нищо друго. То и си така... пролеча. Със сигурност не, с сигурност голямата маса от хора са го видяли За това. За мен беше много щаст... не... щастлив и тъжен момент, реално, в едно когато пусках тази песен. Пуснах си я на премиерата и направих си премиерата на гробищата. Е Наистина ли? Да, защото песента ни е обща и няма да забравя как тогава от, отидох и когато излезе песента и си я чаках оттам да ми излезе, просто за да може да се чувствам, че сме си я пуснали заедно. Споделих си линковете и си изключих телефона и така. Да, малко ми е трудно да продължа с следващия въпрос, но какво ти даде и какво ти отне десита? Десита. О. Вече, нали? Десита ми Певицата. е дала най-хубавите емоции и изживявания. Най-хубавото нещо ми е дала десита. Това мога да кажа. Не ми е отнела кой знае колко. Едно много... нещо, кажи. Едно нещо. Ам... Може да би ще прозвучи клиширано, но, как да кажа. Личния живот. Хората обичат да се бъркат повече. А, няма го това спокойствие, примерно, да излезеш на публично място, да си хапнеш спокойно на заведение. И, и това е, но не е нещо, което ме притеснява или нещо, кой знае какво. Със сигурност съм изляквам много повече позитиви, отколкото негативи. Смяташ ли, че си прекалено добра? А, добра съм. Мога да кажа, че съм добър човек. Много пъти съм била наивна и го отдавам на това, че може би съм била по-малка. Нали? В крайна сметка, не съм чак толкова голяма все още. Ам... Била съм много добра, да. Много прощавам аз. Наивността ти, в какво се измерва? В какво се в какво най-вече се вижда тази твоя наивност? В свръхдоверчивост бих казала. Главно в работата или в личния живот? Навсякъде. Навсякъде, Навсякъде да. То си е генерално, човек като си е наивен, но смея да твърдя, че вече не е така. Направи ми нещо много така, интересно и за съжаление гадно впечатление, че като малка, може би около 15 годишна, yeah. си претърпяла нещо като нападане от възрастен човек. В някакъв а, вход. Да, да, това знам. беше като се пробирах в къщи. Бях на 14-15 години. А, някакъв човек тогава ме гонеше, беше ме хванал на стълбите, да ме влачи надолу. А, даже нямам толкова пресен спомен от тогава, вече ми се е изгубил, толкова се бях оплашила. Добре, сега, почти 10 години след този случай, смяташ ли, че живеем в сигурна държава, в сигурен град? Не. Не. Абсолютно не, това е недопустимо дори да си го помислим. Ти били се разхождала сама нощем навън? Не, и да ти кажа, преди този случай никога не съм имала проблем с това да се разхождам вечер, даже то. Аз и се и прибирах тогава сама, беше тъмно. До ден днешен ми е останала травма от това нещо и не мога да се разхождам сама в тъмното, не мога да се прибирам сама. Ако примерно трябва да отида на някакво място а, нощно време, Заведение или нещо такова, аз трябва да спра централно. Ако няма парко място, което да е в много голяма близост да. до място, къде трябва да бъда, аз просто ще си тръгна. Или някой трябва да дойде, за да върви с мен. Да. Не, не мога да вървя сама в тъмното, това ми е много голям страх. Имаш, между другото, прекрасна коса. Значи това не спирам да го гледам от както си дошла, не знам. О, благодаря! А, благодаря и... на да. Галерия Хера, защото се екстен е, е, <сът> Няма значение, важно е начинът, е, по, -който, е да, важен е начин е, по който си я направила. Така, Глим, по еднакъв начин ли се отнася с всеки един от а, така, групата, която вече си направи? Да. Фирмата. Виждаме да някакси по-специално отношение към теб под, от време на време. Така поне на да мен ми ме... прави впечатление. Да. Или... А... Не знам може, така го усещам аз. Помен. Не знам, може би защото ние не си имаме много, много специална връзка. Това е от първия ни клип. Ти реално си първото момиче в да, първият изпълнител съм в Alpha Music. Ние като хора а, много си пасваме енергийно, имаме някаква много специална връзка и много силно се обичаме. Аз много, много го обичам, наистина. Е много чисто и силно го обичам и... Може Виж, би, като това е. брат и сестра. Да, като брат и сестра и когато ме взе, аз бях малка, ние се запознахме аз като бях на 15 години и а, с времето на много неща ме е научил и понякога даже се шегувам и казвам, че той ме е отгледал и възпитал. Буквално толкова много време е минало и не знам, имаме си някаква специална връзка. В началото винаги ли тръгвате първо с него на участие? Или при теб беше, директно те пуснах сама? Не, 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 с него. С Задължително все пак. Аз не съм стъпвал на такъв тип сцена клубна, и нормално трябвало е да, да ме въведе в нещата, да ми покаже, кое как, нали, не само на мен, на всички останали. Uh -huh. Лесно ли се намират участие? Може би когато стои за теб една такава компания, може би с една идея по-лесно. Може би е с една идея по-лесно наистина, за което аз съм много благодарна. Но човек трябва да дава и от себе си. Не може само едната страна да дава и да се получават нещата. Да, то просто е един взаимен процес. Големият хит ли прави участията? Многото участие. Ами, нека не се лъжим, че да. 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 И то какъв хит? Бърз, нали? Не само бърз. Не само. Нека кажем хит. Просто М -м. пък какъвто и да е. Предпочиташ повече бързите или бавните парчета? Не мога да отговоря тук. Просто толкова много обичам музиката, че обичам да слушам всичко, обичам да правя всякакви песни и намирам красота във в всяко едно парче. Не мога да се избера. Вече колко изпълнителя сте в uh, Alpha Music? Поне десетина вече, нали? О, сега трябва да ги приборя, за да не те излъжа. Ама ние, аз не, не съм не, но натам те водя. За да. сега за всеки един ще ми кажеш, по на... добра пък, може и лоша дума. Лоша дума няма какво да кажа. Ние сме си като семейство там. Да, значи, се, разбира се. Опиши сега Галин с няколко думи. Хайде, няма да е само с една. Амбициозен. Значи амбициозен. Ам... Креативен. Отдаден. Ам... Добър. Добър ли? Ново Виждава да. ли си го и е в лоша Емоционален. светлина? Емоционален. В лоша светлина... Като лош човек, не е, естествено, в никакъв случай, да. но естествено, че сме имали моменти, в които се караме. С Лидия тръгнахте заедно, нали? По едно и да. също време. Аз малко преди нея, но генерално, да. Генерално, заедно си тръгнахме. За нея какво би казала? Че е прекрасна. Тя е прекрасен изпълнител и човек. Много добра душичка е. Моя приятел Адам. Еми за него, какво да кажа? Много готино момче, е красиво талантливо, умен, <сък> забавен. Доника, до колкото знам, вече е при вас. Доника, да. От вече година, може би, стана, откакто е при нас. Снимаме едно много готино дуетно парче с нея. Да. То се осъществи още, още преди да дойде, беше, да. да. Но е много готино и сполучливо. Симона. Симона, невероятен глас. Страхотно присъствие. Много е готина. Тя е моята зодия, между другото. Имаме два дни. Разлика в рождените си дни. Ти си зония Овен. Овен съм аз, Овен, да. И тя също. И двете нови момичета. Мирела и двете нови момичета. Те са супер сладки зайчета, Така, какво да кажа за тях. Много ги харесвам аз. Какво се случва с Алпай? Алпай? Смисъл? Не, не, не знам. Трябва да попитам на продуцентата. Не, не сте в... Чак такава близка комуникация с него. Да, не сме, между другото. Добре. Не че нещо, да, просто да, да. не сме си много близки като хора и като приятели. Уху. Какво би казала на всички онези, които спекулират с известността си? Какво, Какво точно се опитваш по... да ме попиташ като. Ами то... Спекулират с известността си. Добре, злоупотребяват с известността си правят нередности, забранени неща. Ами, какво да кажа? За мен това е грешно, грозно. Аз не съм такъв човек, но не съм и съдник, какво да кажа. Позволявала ли си си някога да прекрачваш някакви граници, благодарение на това, че си десит? Не, никога. И а, не съм си ги позволявала, не защото съм десита, а просто защото така съм възпитана и съм uh -huh. такъв човек. И то естествено си проличава и в образа ми. Ти горе-долу сега правиш около 10 на 15 участия. Да. Да, в, в тези по-неактивните да. месеци, да. Какво ти е впечатлението, като ходиш по тези а, дискотеки? Така като ги гледаш, тези младите, по-подрастващите, какво ти е впечатлението, когато си там пред тях? Ами. Имам щастието на моите участия да присъстват много готини, свежи, млади хора и много ме зареждат позитивно. До сега, честно казвам, не съм имала някакви случки или наблюдения и. за някакви нередности, пощности, крайности на, на мои участия. Готини, свежи хора. Значи, миналото лято имах един ангажимент в Приморско. Mm -hmm. И трябваше да се засека с теб, трябваше да бъда на твоя част човек не успях да влезна. Глупости, наистина ли? Абе, не успях да влезна, значи казвам ти, тази опашка беше а, поне 500 метра. Не <laughs> Къде знам, е си бил? Не помна как се казваше този клуб, който е там на, на централната на Приморско. А, на Приморско. А, смисъл, Ох, не мога да пешеходна. се сеча сега и аз в момента а, за е какво Трябваше е, как да ми се обадиш. Де, аз ти писах. Така ли? И ние си каз... говорихме тогава. Така ли? И аз влизам. аз съм забравила Влизам обаче, кога влезнах. Приключува просто... ли бях? Не, Тесен. не беше започнало още. Лятото е лятоте, така, лятото наистина е голяма лудница. Тогава има и много участия, много хора на морето. Абе, готино е. Много бе. беше пълно. Много. Да. Все така да е. е та, да, да <laughs> Пожелавам ти. От все сърце ти пожелавам. Кои бяха изпълнителите, които гледаше като по-малка и си представяше, че може да си на, на тяхното място? Ейде, нека да се справим сега на българската сцена. Не, на е Ам... световната. Трудно мога да ти отговоря на това, защото аз като по-малка не слушах поп-фолк. Много от ретро песните до ден днешен не ги знам. Това е доста интересно. Да, и не съм имала някакви. Добре, Кой знаеше, че имаше подобрения? Слушала съм чужда музика. Поп музика. Слушала съм поп но по-модерните парчета. Това ли е причината в момента да не. До, до този момент да не си направила нищо, както колаборация с по-твърден по изпълнител в поп фолк? Не. Просто не се е случило. А би ли искала да се случи? Да, разбира се, аз съм отворена за всякакви проекти и колаборации. Каквото излезе на хоризонта, ако е хубаво, винаги ще го приема, ще го направим. Смяташ ли, че има доза ревност от по-старото поколение? Към една-две от вас, то не сте повече които са много успешни. Повизираш мен и Лидия предполага. Говоря като глас, наистина като глас. Сега нищо лично към други твои колежки, но да, те имат участие, но те не блестат с някакъв уникален глас. Ама аз също и не блестя нямам... с някакъв, кой знае какъв ами как, глас. Сега си... аз честно мога да си призная, че моите гласови и данни не са Софи Маринова. Примерно. Добре, признавам си, не разбирам толкова от музика, нали, не си говорим музика, Но когато е, пусна твоя песен, на мен ми е приятно да те слушам. Радвам се много за което. И повярвай, твоите песни имат смисъл. Защото ние в момента сме свикнали да, да слушаме а, песен а, такт а, две четвърти, нали? Радвам се, че намираш смисъл в моята музика. Това е много голям комплимент за мен. Уху. Наистина. Тоест, не виждаш някаква ревност е, от, от, от тяхна страна? Ревност, не знам. А, има изпълнителки от по-старото поколение, които са излизали публично, са заявявали, че а, не им е приятно по-младите да пеем техните стари хитове, а, което аз не ни уважавам, но не разбирам. Mm -hmm. Наистина, защото. Не виждам нещо лошо да правим с това, пък и да ти кажа вече дори и почти не го правим. Би ли записала фулклорна песен? Как си с народното пеене? О, не пея народно. Не пееш народно? Да. А... Никога не съм учила народно пеене. А смяташ, че ако прямо те предизвикат в някое реалити, в което просто трябва да го направиш, да. би се справила? Аз мятам, че, аз мятам, че си прекалено самокритична към себе си. Ами, самокритична съм, да. Про, просто си го представям дори го съди. Oh. Пасна в такава песенка. Аз между другото да. много обичам народната музика. По-добре да сме самокритични. Да. Отколкото е. да витаем в облаците. И да не знаем къде се намираме. Всеки дневно виждаме много фалшиви лайкове, много фалшиви харесвания, фалшиви последователи, хора, които си мислят само, може би, в тяхната глава, че са прекалено известни и популярни. Не ми говори на тая тема, че... А пък като минат нали, навън на улицата, никой не се обръща и никой не ги знае. Реално какво им носи като удовлетворение, като реално това, което те искат, то не се осъществява. Когато погледнеш изкуствения си профил в Инстаграм, който има 100 хиляди последователи, а никой не те знае. Какво ти е мнението по този въпрос? Ох, много мога да говоря по този въпрос. Аз се изпитвам много голям неприязъм към конкретно това нещо. Не ми харесва, че всеки втори човек търси някаква лесна и бърза слава, която реално нищо не му носи. За мен популярни трябва да са хора, които имат какво да дадат и да предложат. И какво да им кажа на тия хора? Това, което виждат те в интернет са едни цифри, които не отговарят на пълната реалност, защото мога спокойно да дам пример, че аз в Инстаграм имам повече лайкове от уважаемата Лили Иванова, но не съм по-известна от нея. Давам го като пример, нали, колкото и смешно и нелепо да, да. звучи, нека всички да знаят, че а, първо тези цифри са нещо, което може да бъде манипулирано, платено и така нататък. Не трябва да, да съдим за положението и мястото, в което се намираме спрямо тях. Ти си човек на провокацията, но в същото време си изключително стилна и премерена в, в изказа си. Дори артикулацията, дори изказване да са ти много меки, хубави, благи. как успяваш да съвместяваш двете неща? Защото сега, да си признаем, че един изпълнител, ако бъде толкова нали, благ, примерен, не на 100% ще му се получат нещата. Може би е хубаво да вкара на нали, така лека заигравка, но премерена, далеч от пошлостта. Заигравка, да. Аз винаги съм се старала да не съм пошла. Не харесвам много такива неща. Обичам да съм предизвикателна, различна, но никога извън рамките на, на нормалното и премърното. Ладно се. Благодаря ти м -м -м. за комплимента относно изказа ми. Е. И. Не знам какво да кажа повече. Ти си човек, Создавирам. който някакси си спестява нещата, които определено го отличават от, от масата изпълнители. Подспасявам какво можеш предвид. Ми, ми, не обичаш да се самоизтъкваш, което е хубаво качество. Да, и аз смятам, че е хубаво. Просто хората трябва да бъдем реалисти, наистина. Хубаво да си мечтаем, да се въобразяваме и така нататък, но по-хубаво е да сме и реалисти. А смяташ ли, че когато един човек няма какво да покаже, какво да каже, той прибягва към тази пошлост и към тази скандалност и търси да внимание, говорейки цинизми и някакви да. груби неща. Mm. Не, не, не съм. Да, така е. Аз не одобрявам това поведение, защото много хора прибягват точно до, до тази пошлост, до тези цинизми, с идеята, че едва ли не ще гръмнат в интернет пространството, но. Uh, това, че гръмваш нещо, не означава, че трябва да го правиш. Uh -huh. uh, и аз, ако се съблека чисто гола вънка на Болеварда, я ще гръмна. Но това не означава, че трябва да го направя. Точно така. Ти не криеш за направените от теб корекции. Не. И явно а... си за това нещо. Да. Може би трябва да бъде в рамките на нормалното. Абсолютно. Нито го подкрепям, нито го отричам. Аз съм на мнение, че всеки, който има някаква несигурност или пък би се харесал повече по даден начин, трябва да е напълно свободен да проми каквото иска по себе си. Как поддържа стайлинга си? Стайлинга Колко влагаш? Си. Ако не беше певица, ето сега искам нали, да. такъв въпрос да за ти задам, ако не беше певица, щеше ли да Изглеждаш по този начин, щеше ли да влагаш толкова средства и колко реално средства се влага една певица да изглежда добре, защото най-вероятно сега това яке ще го сложиш още два-три пъти и после на четвъртия път. А, много пъти съм се снимала с него. Вярно да е това. Какво Трябва да кажа? Нали, не мога да отрека, но това не е от някакъв комплекс. Следко, но просто. Жените сме си такива. То не е само от. Само от това, жените, че съм певица, но аз просто съм си жена. Да. Признавам, че съм си суетна. Обичам да се грижа ти... за себе си, което да. смятам, че даже и хубаво трябва хората да, да сме поддържани, да сме си прилежни, чисти. Би ли ме ориентирал колко струва да изглеждаш добре? Ох, не мога да ти кажа някаква сума, защото аз, нали. Правно, мога да ти кажа, че днеска съм се кремирала сама и косата съм си направила сама вкъщи. Ето, това ми е. Въпросът. Не всеки път ходите на гримиори в нали? Естествено, ли? че не. Има хора, които го правят. И струва, а, ли просто си? аз не го правя. Има струва хора, ли? които. Да, разбира се, защо? Не, да не се струва за визията. Ти визията е нещо, по което хората те посрещат. За мен. Абе Трябва да изглеждаме добре, да. С една дума искаш ми каже, кажеш, че просто има твои колежки, които просто не могат да се гримират. Да, хората. има много жени, които не могат да се гримират. И няма нищо лошо в това. То си е малко като рисуването. Е, е художничката, художничката го каза. А, има момичета, които не могат да се гримират или да си правят косата, аз правя, на косата си не мога да правя всичко. Не можеш. Да, а и аз с грима съм се научила, но а, това е дошло в последствие от а, участието на всяка вечер като се грима. Аз искам, не искам, трябва да се науча да се гримирам хубаво. А колко е здравословен начинът ти на живот? Изключваме начина по който изглеждаш, защото признаваме си, нали, че това как изглеждаме, заглеждаме, не, не винаги съответства на това какъв е точно животът, който да. водим. Ами смятам, че водя здравословен живот, храня се нормално, тренирам си, не кой знае колко редовно, но си се поддържам. Единственото, което нали, така, считам за пълно здравословно, естествено е липсата на нормален сън заради нощната ни работа, но то, това е неизбежно. Може би при... трябва да полагаме повече усилия, като наваксваме, но в крайна сметка, нали, нощния сън няма с какво да се навакса. И това го приемаме. Пропиляваш ли си следващия ден не. или не? Не, аз. А... Дори да си легна много късно към 7-8 часа, до един ще съм станала. Бъркаш ли често в, в кои градове си? Не знам, някакси представяш, че в... в седмицата, чакай сега, в седмицата така. Понеделник съм в Монтана, вторник съм в Стара Загора, после отивам в Силистра, от айде минавам звучи, през на Добрич и завършвам през Кърджали. Малко а пък и когато казва. са ПП, П, П, Плевен Петрич, не знам, не ти ли се случва да не, не си да сбъркаш как, ще къде ще си озовала на сутринта? Или... Случва ми се от време на време... А... Ще ни разкажеш По принцип тук сме малко по-сериозни, но ма... <laughs> дай някаква забавна ситуация. Имала ли си? Забавно. Нещо да объркаш. То не, че ти караш. Веднъж аз съм го разказвала това, че бях във Видин, излязах, викам, здравейте, Велико Търново, се изразих на сцената, това плъзна после по целият ТикТок. Иначе, случвало ми се, точно преди да изляза на сцената, фанала съм си микрофона в ръка и звучителя ми е до мене, стартираме след а, десетина секунди и аз трябва да кажа, нали, добър вечер, съответния град. И се обръщам към че, нали бяхме в Русе, в Русе бяхме, нали? И той, да, да, Здравейте, Русе! С, стига ли ти да пееш на такава клубна сцена или искаш на... Понякога не. Понякога не. Добре, сподели какво не, ми. Ти, какво, не ти стига? какво не ти стига. Много ми е приятна клубната сцена, смятам, че съм си на мястото там, обаче, нали знаеш, всеки който е изпълнител си мечтае и за по-голяма сцена, концертна сцена. Изживяването е съвсем различно, но няма, няма... как да се случва често това предполагам няма нищо срамно да пееш на празник на града. Естествено, на... че не. Даже е супер приятно. Защото аз си хапвам кебапчета, кюфтета, салатки на такива празници, което е най приятното Колко често си позволяваш да пееш на плейбек? И този въпрос ми е свързан с това, че ако не си позволяваш да пееш на плейбек, най-вероятно гласът ти ще замине прекалено бързо. Защото едно е да пееш навън на площада, където няма такъв силен дим. Да. Друго е на концерт. Абе, заминава се от време на време, но го възстановявам бързо. На синбек пея. Синбек а... означава да отдолу да имаш някаква подложка под твоя реален глас. Да, нали, да, така? пускам си песните, но никога, не, не знам, на мен ми е неудобно само да си отварям устата без да пея отгоре. Добре. Имало е случаи да нямам глас и да се опитам да го правя, т.е. само да се отварям устата върху песницата, просто ми изглежда нелепо и неловко. И как си пея? Това означава, че си излизала болна на сцената. Да, разбира се, всеки изпълнител е излизал болен на сцената. Какво би оставила след време, след себе си? Защото това е въпрос, който го задава на почти всички мои гости. Имаме примери, които са много големи имена, които са невероятни таланти. Обаче, като се замислиш, не остават кой знае колко много неща след себе си. И не ти говоря за, само за творчеството. Mm. Говоря нещо, което а, би помогнала за нещо. Не говоря само за благотворителност. Да би помогнала. Не знам, първо надявам се нали, да оставя творчество с Качествени послания, и от там нататък. Не знам. Плачеш ли често? Да. И за какво плачеш? Емоционална съм понякога за глупости. Какво за теб е глупост? Ами. Да си ударя колата, примерно, и да се разрева. Ами ако си си я купила сама. <сък> да. Не. Винаги, моми... когато си блъсна колата и почвам. Сега не, не, не се блъскам всеки ден. Два-три Момичета... пъти ми се е случвало да си Момичета... ударя колата и съм се разплаквала след това. Момичета, взимайте примери. Ти си си купила колата на 23 години напълно да, ме, сама. Да, разбира се, кой да ми я купи. Ами защото, знаеме, има много примери, които са дори на 30, нали, или още по-малки, но колите са купени от. О, много беше грозно, когато си качиш, качих някаква снимка, нали, не на самата ми кола, просто си качих снимка отвътре от колата ми как съм се снимала и имаше статия във Фейсбук, където долу хората ме направиха на нищо. С кого съм спала, кой ми е купил колата, просто фолка джика, нали, с извинения и така нататък. В Фейсбук хората са малко по-злобни от Инстаграм, честно кажа. И от ТикТок дори. Да, не знам. Но те ме смеляха, имаше сигурно хиляда коментара. И какво да им кажа на хората? Аз мога да изкарам документално, абсолютно да докажа, че сама съм аз си купила колата. До стотинка мога всичко да изкарам по документино кому е нужно да се доказвам? Карам си колата и ми е готино и това е. А... Имам участие, защо да не си я купя? Защо на хората им се струва невъзможно, не знам. Каква ти е върз... връзката с Сърбия? С Сърбия? Um, че ходя често там. Mm -hmm. Имам приятели там, които са в uh, музикалния бранш и по такава линия си ходя. Да, аз не съм жълт. И са <сълт> само приятели, предполагам. Само приятели. <сълт> да, да, да. Добре. Какво? И това искаш да оставиш след себе си. Нещо, което да, да действа на хората. Да. Като. Ако щеш мотивация, ако щеш да. да действа Тъпно, като. Да като събирателен смисъл. Представям си една хубава песен, когато двама души са разделени, когато няма шанс нещо да ги сдобри, да ги оправи, да пуснеш една много яка песен, която да ги накара Това... да се съберат За мен... и да пламне всичко наново. Ам... Много пъти сме ме питали кой е най-хубавия комплимент, който си получавала и аз винаги отговарям, че не е комплимент, който е свързан с външния ми вид или нещо от мен. Най-хубавия комплимент, който съм получавала и за щастие често получавам, е когато някой ми каже благодаря ти за тази песен, която си написала, защото тя ми помогна да премина през труден период. И в такъв момент аз си представям как даденият човек е страдал, преживявала някаква раздяла, как се е разстройвал и как в този момент аз в някаква форма съм била част от това нещо и съм го накарала да се почувства по-добре. Това наистина супер, много ми топли душата и за мен това е най-хубавия комплимент, който аз мога да получа. Смяташ ли, че си новата галена? Не. Uh, често хората правят такова сравнение, може би защото, не знам, визуално намират някаква прилика. Аз съм с така съм на коса. Uh, много харесвам Галена. Аз никога не съм отречила, че тя е любимата ми българска певица от фолка. Uh, радвам се, че ме сравняват с нея. За мен това е комплимент, защото не съм mm. много я харесвам. Тя Но, е... Ти пък си има своята индивидуалност. Артист. Да, тя си е Галена, аз съм си десита всеки си има неговия път индивидуалност, но аз много я е харесвам. Това е супер, че още... не е тайна, много е Това е супер, от сега се опитваш и се стремиш всячески да покажеш на хората своята индивидуалност. Разбира се, да. Това е важно. Какво десита иска още? Какво искам още? Да, любов. Са. любов. Любов искам още. Липсва ли ти? Не ти ли е достатъчно сега в момента? А, да ти кажа, достатъчно ми но обаче винаги има място за още. Сигурно. Любовта мес. е най-хубавото нещо на света. Как да не искаме повече от това? От кое да искаме още? Пари да искаме още? Ми, Материалности дали... да искаме още? И... Не, нека да искаме още любов. Интересно е, че в 4 часа през нощта пускаш снимка с огромен букет цветя <laughs> в колата. Това, че. А... Цветята генерално ми ги подаряват а, мои почитатели от участие. Четири no сутринта. Аз no в три часа, no no часа, в 3 no часа, съм buket. приключила. Много голям букет. За букета с нощ ли говориш? Да, да, имам една прекрасна фенка, която на всичките ми участия в София идва и ми носи огромни букети, много красиви. Ако гледаш, обичам те, прекрасна си. Тя знае коя е. Ти си толкова директна и истинска. Лалета ми подари. Аз най-много да... обичам лалета. Рози, То лалета най-много обичам. Т това е много хубаво. Нали? Не искам да прозвучат грешно, Да, нали? много е хубаво. Дай Боже, всички изпълнители да имате такива фенове. Да. Деси, много ти благодаря за този разговор. И аз много да, ти благодаря. За пореден път беше. Толкова естествена. Може би това те, това те отличава от всички новопостъпили изпълнители в момента или в близките няколко години, защото си а, толкова близка с всеки един, който предполагам, предполагам, или само с мен. Нямам но... Не с всеки да ти кажа. Допускаш, допускаш и, и, и се води много приятен разговор. Не мога да си представя, че до мен стои а, момичето, което има. Една от най-бляскавите кариери музикални в момента в България. Благодаря ти, но... Говоря си с човек, който... Става ми неудобно, като учил да го казваш така. дълги години с него. Няма какво да ти става неудобно. Ние сме нормални хора. Все пак популярността и всичко е част от нашата работа. Сега накрая ще ти дам една тениска, която в края на всеки един от а, сезоните ще я даваме за благотворителност, ще събираме някакви парички. Много а, и искам да се разпишеш, да я подпишеш и да оставиш някакво послание. Ако а, разбираш а разбира? се, искаш, а аз през това време. Защо, тя си за благотворителност си, няма да е конкретно насочена към някой, ами, няма да. Някой най вероятно може би ще си я купи. Това ще го споделим я публично, така че нали, всичко да бъде е, явно, явно и видимо. А ти докато пишеш тази. Къде тук... мога, където има? Къде, където прецениш? О, доста хора са подписали вече. Ами да, ти си секунда, вече в средата на, на... нещо на сезона. Да, да ти е приятно. А, не, тук има празно място. Ще... Аз ще си хапвам, докато, докато ти пишеш. Да, ще си изям, Ресторант Сезони. Намира се в Овчо Купел. Знаеш колко е хубав ресторант? Нистина те съвесам да го посетиш. Имаш карат бланш. Само извън извънкаш преди това. Граната ме кара да се чувствам щастлив. И мен. Тя сега е замислена. Какво написа? С, с любов от десита. Супер. Много ти благодаря. И аз много ти благодаря. Заповядай. Мерси. За Само успехи ти желая. Мерси. Уважаеми приятели, благодаря, че гледахте и този епизод на Искам още с Александър Вок. Коментирайте, харесвайте и споделяйте. До следващия път. Чао!